Скъпи братя и сестри, днес ще започнем с първата част на 147-ия псалм. Хвалете Господа, защото добро нещо да пеем хваление на нашия Бог, защото е приятно и хвалението е прилично. Господ съгражда Йерусалим, събира изрилевите заточеници, изцелява съкрушените в сърце и превързва скърбите им, изброява броя на звездите, нарича ги всички по име. Велик е нашия Господ и голяма е силата му. Разумът му е безпределен. Господ укрепява кротките, а нечестивите унижава до земята. Пейте на Господа и му благодарете. Пейте хваление с арфа на нашия Бог, който покрива небето с облаци, приготвя дъжд за земята и прави да расте трева по планините, който дава храна на животните и на гарвановите пилета, които го пиюкат. Не се наслаждава в силата на коня, нито има благоволение в краката на мъжете. Господ има благоволение в онези, които се боят от Него, в онези, които уповават на Неговата милост. Амин. Ще чувам и думите на 133-я псалм. Ето колко е добро и колко угодно да живеят братя в единодушие. Угодно е като онова скъпоценно миро на главата, което слизаше по брадата, Ароновата брада, което се стичаше по яката на одеждите му. Угодно е като армонската руса, която слиза на сионските хълмове, защото Господ там е заръчал благословението, живота до века. Амин. Нека да чуем и размишлението от ежедневното молитвено ръководство за днешния ден, сряда 22 септември. Първия път, когато се преместих да живея в чужбина, посещавах църква различна от моята. Няколко месеца участвах в причастието и пеех традиционни химни на новото място. Когато се прибрах и се върнах в предишната си църква, отново запях съвременни песни. В новата църква проповедите се представяха със спокоен тон и кратка молитва в края. В църквата, в която бях отраснал, се проповядваше по-пламенно, а богослужението завършваше с молитва за покаяние. И на двете места се чувствах добре. Промяната в църковните навици ме накара да се замисля колко велик е Бог, който ни е създал така, че да сме различни, но и да си приличаме. Няма перфектна църква, нито един правилен богослужебен ред. Господ се радва на всички, които се учат да живеят в единодушие, възвестявайки на света Божията любов. Християни, без значение в коя църква ходим, нека бъдем единодушни. Боже, помогни ни да съдействаме за единството на Твоята църква и да живеем в единодушие. Амин. А мисълта за деня е: прославям Бога, когато живея в любов и единство с другите. Нека да се помолим. Господи Боже наш, Ти се молеше на Твоя небесен Отец да бъдем едно, както Ти си едно с Него. Ние знаем, че единството е дар и задача. Дар от Теб и задача, която ние трябва да изпълняваме в нашия земен живот. Помогни ни да се стремим към единството и да правим реални малки практични стъпки един към друг, за да се прославя Твоето име и за да се разширява Твоето царство. Бъди с нас и през този ден. Благослови всеки един от нас и ни пази от зло. Оставям се в Твоите ръце и Ти благодарим. В името на Отца, Сина и Святия Дух се молим. Амин. Желая ви приятен ден и нека Бог да бъде с всички нас.